И здравейте, дами и господа, аз съм Вафа 4 и сега ще снимам на GTA 5 един такъв междинен епизод, който Познайте кой е зад камерата. Мафиочо 64 беги. Да, съгласих се да участвам в този клип. Да, и сега ще почнем с най-развития ми сървър, който ще бъде на един такъв междинен епизод, който след това ще кача и този епизод и на GTA 5. Мри! О, какви пари се събира от тук, брат ми? О, кручко побрежа. Мри! Това е човека, който е добър. Но понякога О, обича да бие кучки и педерази. И понякога поудява. И дори е привличал и вниманието на полицията. И дори е привличал вниманието на полицията. Гонили са го хеликоптери. Гражданска защита. ФБР. Изобщо всичко го е гонило. Дори убива полицаи. Той е легенда. И си има танк. Който взривява всичко. И само някой да се докосне до него, танка се колата се взривява. Има доста амуниции, но дори и да му свършат, няма страшно, защото танка. Само с блъсък може да убие всичко на пътя си. Преследвали са го дори и други танкове. Но той е легенда. Той е терорист от световна класа. Той е по-добър и от джихадист. Какво говориш, ти си такъв? И хора, сега ще покажа една магийка. Виж сега една магийка, която мафиота не е виждал. Ау, мангал, ма стреляш, бе. Вижте се, една магийка. Фърляме на баничка. И всичко живо умира. И веднага получи още 4 звезди. Тук отивам. От! Мрима! Ти как си? Охо, ти си тук си живя? Я мрете, мамуци. Внимание, този човек е много опасен. И убива дори и курви. Понякога дори преди да ги чука. Участва в престрелки. Това не е нищо ново за него. Той може да ви убие само с поглед. Затова не го гледайте в очите. Полицаите направиха грешката да го погледнат в очите и умряха веднага. Още един полицай направи тая грешка. Той човек е невероятен. Ще каква мазука имам. Той изтребва всичко живо. Но да, планета. Хубаво, че няма повече като него, иначе земята нямаше да има население. Ти си следващия като мене. Почва ФБР да ма гони. Вижте ФБР-то. Умри бе! Вече забра! 6 звезди! И ето го. Цялата планета го издирва. Ето го танка, хора ли горе.
те започват да се предават полицайите, те избигат вече ръце, така, предавам се, предавам се. Ще на малко на плажа. Той може да взриви камиони по-големи от него. Ей, куро, къде кържи? Чекай ти. Правиш тук. Батанка. Благодаря. Айде, бутай, Той избил всичките. И дори стреля и назад. Това ако е човек, аз съм животно. И той се блъска. Това става много често и в много от тия случаи го арестуват. Ама този път той ще се измъкне. 9% живот. Стоп. Не. Ой, какво стрелаш, Иба? Путката майна. Мре! Ти знаеш ли, че с базука може да се вдигне танк във въздуха? Виждал ли си някой човек така да гърне към мен? Не. Хубаво, че няма такива в България, иначе съвсем щяхме да измаем. Видяхте хора как се измъкнах просто от една елегантна ситуация. Уважаеми господа джихадисти, ако дори и вие може да се страхувате от такъв човек. Човек, трябва да имаме такъв човек в България. Ако воюваме срещу някоя друга държава, пускаме го в другата държава и повече и после ги съжаляваме. Ексклузивно по новините! Някакъв човек, един човек съсипа целия свят. Избива градове. Той е легенда. Аз съм избивал всичките градове в GTA. И после какво става? Нищо. Съживяват се. Аз някой път ги съжалявам, защото ги съжалявам, после пак ги убивам. Няма какво да правя, аз в принцип ги убивам. Той е много съвестен човек. Да, бе, но... И хора, сега ще ви покажа българско каране. От световна класа. Да. Как ти се майнаха всичките звезди? Ти написа кода. Българин в Америка кара като луд и взима колите на всички хора. Това наистина е българин. Краде, кара като луд и пак краде. И се блъска навсякъде. Това е български шофьор. Това да не е жена в колата, защото жените карат така. Чай, сега ще паркирам. Айде, паркирай. Много е паркирай колата. И тя е много запазена. Може да я сложи в музей. Кола от 19 век. Запазена и до днес. Може да я продадеш в музей тая кола. Ще видиш българско каране. С мотор. Да. Вафа четворско каране с мотор. Май се жут ръцете. Не се. Шина я. Не, това дори българско каране не е.
Той жените карат по-добре от това. Това е каране от бързи и яростни 7. Че от бързи и яростни 55. Ой, тъпа полицейска кола, там щупя, мангал. Хора, Мире! уважаеми хора, внимайте, по улиците се движи някакъв психопат, който е опасен дори за себе си. Мотора изфърча. Чай фръля му. Ой, мангал! Ко направи го е? Арестован. Но спокойно, жители на Vice City. Трябва да се спокойно. Той е Аз няма да арестуван. убия. Само някой от вас. Може би всички. Той е арестуван. От. Внимание! Психопата, за който говорихме току-що е на свобода! Всички бягайте! Здрасти. Да, отново ще ви покажа българско каране. 2. Това е Ферари. Това е каране от бързи и яростни. Ферари. Да, бе. Не, човек, това не е българско каране. Българите не карат това. Това е каране от бързи и яростни 7. Бързи и яростни! Човек, още не съм тръгнал и си потроших колата. Вече няма вече. Внимание! Няма вече врата. Внимание! Някакъв психопат по улиците на града убива всичко, което види и заблъска всичко, което види. Той е опасен за всички, дори и за самия себе си. Затова полицайите трябва да го арестуват и така ще спасят хем населението на града, хем самия него. Защото като го гледаме как се блъска направо, го съжаляваме. Трябва да го приберем в будницата. В някакво място за психопати. Вижте каква запазена, продавам само за 1 милиард лева. Това е пътнишки номер. Продаваме за 2 лева, ако иска някой да купи. И този психопат дори не може да се договаря. Психопата започва с нова кола. Внимавайте, психопата краде коли. Той е българин. Сега ще видите българско каране. Българин. Той българите не карат така, човек. За мен няма завой, за мен просто направо. За него няма завой, за него няма път, за него няма къщи. Всичко е писта. За него няма стълбове, за него няма коли, той е сам на пистата за него. Появи ли се някой на пистата му, просто минава през него. Дори и да е човек. Ако ще и да е полицай, няма значение, пак минавам през него. Ой, ти пък ще към се изпречеш на пътя, Дори и къщи. Внимавайте, този човек е опасен. Опасен е. И ще ви краде парите, разбира се. Той обича да го прави. Бог те прости, жена. Бог те прости. Той е от качалка. Убива всичко, което види. Тъпа кола, за нищо не струваш. Разваля коли на полицаи, разваля дори и своите коли. Разваля чужди автобуси. Убива полицаи. Убива всичко, което види. Издирва го веднъж да направи нещо, целият свят го знае.
И се страхуват от него. Кой? Те ме обичат. Всички го обичат, но и се страхуват. Имат страхопочитания към него. Защо? Аз нищо не съм ми направил. Не бе, нищо. Просто аз така си говоря. Да. Той човек е опасен. А пък ако му кажете, че е луд, става още. Луд ли съм, бе? Затова не му казвайте, че е луд, иначе ще следва това. Апокалипсис. Минават Добре, много хора. часове преди да се Добре, хора. завземе. Добре, хора, това беше от нас. Дано да ви е харесало якото клипче. Дано и това беше край. Ако ви е харесал този клип, можете да натиснете палец нагоре. Ако искате да се абонирате за този човек, там направете го. Абонирайте Ако не ви се за хареса мен. клипа, натиснете палец нагоре. Ако ви хареса, палец нагоре. Абонирайте за Аудио 156, абонирайте за Лав 4 от мафията, за да гледате как Лав 4 ме мачка. И за мафията се абонирайте. Да, и за Аудио 156. Това беше от мен, хора, това беше от него, хора, т.е. и Арчо.